Ето голния смешник СА4969РВ Шареве. Драгеляк СА4201 ХМ. Да си оправи този скапан мотор, защото може и да му е последното каране. Я. Това, че си от немай си къде, въобще не ти дава никакво право да скърцаш. Също се отнася и за тези помяри тук. Това, че са еко, не означава, че могат да се скърцат. О, Дио, Х, Лай, Пи. Това, че сте от намай си къде, не ви дава никакви права да си оправете си скапаните драгелярски колелета. СВ 0220 93 РВ и на то ще му се доплаче. Така или иначе фаровете са му в плачещ мод. СА 5968 ТВ все пак е дръгел. СВ 1388 ТЕ, СВ 7668 Р ХР. Продължаваме. СА 6090 ММ. Това нещо на какво прилича? 2026-та. Това не... Скърцането си оправете моментално. Моментално си оправете шибаното скърцане. Това таплосотия СВ 4948 ТЕ, СВ 6580 МТ, СА 8772 МН. Я плащате и се осъзнаете. Също важи за СВ 4908 СС. Малко да фанете да се осъзнаете. 120-ката с номер. Мазда. С Муцуна Мазна. Дайте да им видим